Политическа партия ГЕРБ ви приветства с добре дошли на откриването на предизборната кампания.
да благодарим на прекрасните бански старчета, които разнасят славата на нашата община през цяла Европа и в света. И така, кандидатите за общински съветници на политическа партия ГЕРБ Банско, отборът на победителите, господин Владимир Кушлев, Влади, както го наричаме в ГЕРБ, е баща на две прекрасни деца. Той самия работи те да израснат и да се реализират тук, в Банско. Пиар на предизборния щаб. Госпожа Силвия Стоилова, един от най-успешните мениджъри в туризма и един от двигателите на Жени ГЕРБ. В този момент на сцената трябваше да се качи господин Георги Цветков, гордостта на Банско, европейския шампион по канадска борба. Но той в момента защитава честта на България в Малайзия. Господин Иван Томин. Господин Томин е хотелиер, развива успешен бизнес в туризма и строителството. Господин Малин Бистрин, председател на Съюза на туристическия бизнес, един от най-успешните мениджъри на хотелски комплекс. Господин Димитър Даутев, нашия Митко, секретар на Младежи ГЕРБ, успешен предприемач, човекът, който винаги е там, когато имаш нужда. Госпожа Елена Дашева, кметът на село Места, юристът и както я наричаме в ГЕРБ, нашата Дани Фандъкова. Господин Александър Весков, предприемач, природолюбител, покорител на върхове и един от най-уважаваните членове на Планинската спасителна служба. Господин Петър Галчев, изключително активен млад човек, реализиран предприемач, един от най-уважаваните граждани на Добринище. Господин Костадин Загорчин, ръководител на регионалното поделение на ВиК Разлог, общински съветник втори мандат. Госпожа Евгения Тренчева, носител на почетното отличие на Министерството на образованието и науката Неофит Рилски, общински съветник. Инженер Благой Кишев, най-младият и успешен директор в системата на горите, 3 пъти магистър, общински съветник. Господин Асен Кирицов, ние го наричаме стожерът на групата съветници на ГЕРБ. 2 мандата общински съветник, председател на предприемачи ГЕРБ. Господин Александър Мацурев, заместник кмет на община Банско и председател на младежката организация на ГЕРБ. Господин Владимир Колчагов, втори мандат председател на Общинския съвет и председател на предизборния щаб на партията. Инженер Китан Галчев, кметът на Добринище, човекът, който ще остане в историята на града
с множество добри придобивки за своите съграждани. Дами и господа, председателят на Общински съвет Банско, депутат Райста в категория съхранена история и култура, отличен с открито гласуване от цяла България, председателят на политическа партия ГЕРБ в общината, човекът, който поведе общината по нов, динамичен и успешен път на развитие. Добър вечер на всички. Уважаема госпожо председател, уважаеми съграждани, скъпи приятели, преди 4 години ми гласувахте доверие и аз поех пред вас твърд ангажимент, че с работата на парче е свършено. За мен и моя екип, за нашите представители в Общинския съвет, това бе голяма отговорност, която изпълнихме със здрава работа, със строг контрол, с ясни приоритети и видими резултати за всички нас. Поехме и друг ангажимент, който изпълнихме. Спряхме скандалното раздаване на общинска собственост и положихме усилия да си върнем поне малка част от направените подаръци. Прекратихме порочната практика на неплащане на данъци, която обезкървяваше общинския бюджет. За да наложим умерено темпо на развитие, привлякохме инвестиции и сме на първо място в цялата област по спечелени европейски проекти. Започнахме възстановяването не само в Банско, но и на Добринище, на селата от общината – Места, Обидин, Кремен, Филипово, Осеново и Гостун. Показахме ви, че може да се работи открито и ви информирахме къде отива всеки един лев от вашите данъци. По важните въпроси се обръщахме към вас с анкети, за да сме сигурни, че сме на прав път. Поставихме си амбициозна задача да бъдем не само предпочитан зимен курорт, но и значима фестивална дестинация през летния сезон и го постигнахме. Бих могъл да изброявам дълго, но ще оставя на вас, моите съграждани, да прецените къде бяхме и къде сме сега. Предстои ни още много работа. Днес е дълго неудобствата от мащабния проект, който реализираме, ще са в миналото. В миналото ще останат и безбройните кръпки, аварии, разкопавания и, както вече ви казах, работата на парче. Но за огромно наше съжаление и болка, много от нанесените щети при презастрояването дълго ще си останат една отворена рана в цялостния организъм на общината ни. Ние имаме ясен работен график как да продължим устойчивото ни развитие,
началото на което положихме всички ние преди 4 години. Това развитие е една добра, обединяваща кауза, която има нужда от всеки един от вас. От всеки един. Оставям на моите опоненти да се борят за власт. Аз продължавам да работя за доброто бъдеще на едно от най-вълшебните места в света, в което имаме привилегията да сме се родили, да живеем и да работим. Нашата община. Благодаря. Да благодарим на господин Икономов. А сега да посрещнем на сцената един скъп наш гост, председателят на Българското народно събрание и голям приятел на Банско, госпожа Цецка Цачева. Наши скъпи гости са и господин Борислав Миланов, заместник-председател на парламентарната група на Реформаторския блок, депутат в 43-то Народно събрание и заместник главен секретар на СДС. Господин Илия Лазаров, заместник-председател на СДС София и председател на Софийския предизборен щаб. Господин Ивайло Ръхов, водач на листата на автентичното дясно в Банско. Господин Емил Кушлев, водач на листата на АБВ. Госпожо Цачева, Банско иска да ви чуе. Уважаеми господин Икономов, скъпи граждани, гости на Банско, скъпи приятели! Винаги с много емоции, с много вълнение идвам във вашия град, във вашата община. Тук съм обаче по много специален повод тази вечер. Дава се старт на предизборната кампания на отбора на победителите. И няма как да не съм в Банско, за да подкрепя, да кажа моето категорично да на политическа партия ГЕРБ, централното и ръководство да, за този отбор, който е пред вас и неговия водач, който е до мен. За тези, които живеете тук във вашата община, нещата, които се случват около вас, са ежедневие и вероятно не можете да направите разликата така, както ние, гостите на Банско, я правим от дистанцията на времето и на разстоянието. Банско се променя, Банско живее с нов ритъм и това е благодарението на първият успешен мандат на Георги Икономов. Но да бъдеш първи един мандат не е достатъчно. Затова жребий отреди до първата единица сега да има втора единица. Защото това е вторият успешен мандат на Икономов и аз съм убедена, че от тук, от емоцията на тази зала, тръгва неговата предизборна победа. Скъпи приятели, за Икономов мога да говоря от сърце неща, които той никога не е чул от мен. Това, че е доказан професионалист, това, че е екипен играч, това, че е блестящ организатор, мисля, че всички го знаят. Но мисля, че по-малко са тези, които знаят колко емоционален човек е той. И най-ценното, което винаги съм харесвала в него е как милее за Банско, как милее за родния си край и с каква любов и жар се раздава за проблемите на Банско. Сега ще си позволя да ви издам една малка тайна, която само аз се знаех до тази вечер. Как аз го разбирам, че е много емоционален и че в моменти, в които се е обръщал за подкрепа, за помощ или в моменти, в които е щастлив от постигнатото тук, той започва да ми говори на вашия уникален баскалийски диалект. Нищо, че аз понякога не го разбирам, но за мен това е знак, че той истински се вълнува, говори от сърце
чист, откровен, така както той е с всичките, с които е работил до момента. Той обаче, като кмет, не би могъл да изпълни онова, към което се стреми за вашата община, ако няма зад гърба си мнозинството на Общинския съвет. Затова е много важно с номер 11 да подкрепите и листата да подкрепите тези доказани млади хора зад мен и него в момента, но пред вас, заедно с, надявам се, партньорите ни, с които ще се формира мнозинството в бъдещия Общински съвет на Банско. И когато казвам млади хора, тук всичко се променя толкова динамично в Банско, че и банскалийските старчета, и те са много млади вече. Тази вечер видях един подновен състав, което означава само едно. Банско живее, Банско е истинско, Банско го има не само на картата на България, Банско го има на световната карта, а това, за да продължава и да бъде възходящо, той трябва да е следващия кмет на Банско. С вашите роднини и приятели, с вашите колеги, с вашите съседи. На 25 октомври всичко мощно, но още на първия тур, нека да си свършим работата. Няма какво да се мотаем, да ходим по балотаж. Важен е 25 октомври, денят, в който Георги Икономов ще бъде преизбран за втори успешен мандат за кмет на община Банско. Тогава, когато кандидатите ни за кметове на населените места от общината също ще спечелят и Общинския съвет ще бъде доминиран с мнозинство от листата на ГЕРБ и нашите партньори. Тази вечер разбрах колко много политически сили подкрепят господин Икономов. И това не е незаслужено, защото има общински кметове, които милеят само за общинския център. Тук във вашата община това не е така. И новите паркове реновирани, и новите асфалтирани пътища до по-малките населени места, читалищата, които са обновени в малките населени места на община Банско. Всичко това говори за едно. Добри стопани, добри управници. Имате ги в Банско, не ги губете, преизберете ги. Аз не се съмнявам в победата, затова успешен старт на кампанията. На 25-ти вечерта ще чакам знак, за да се поздравим за новия мандат на господин Икономов, на мнозинството съветници от ГЕРБ, заедно с нашите партньори, които имат кандидатски листи, за да има един стабилен общински съвет и възходящото развитие на Банско да продължи. Успех, приятели! Победа! Госпожо Цачева, упълномощена съм да обявя от цялата зала, че вие винаги ще бъдете най-скъп наш приятел. Не само на ГЕРБ, но и на община Банско. Дами и господа, искам да заостря вашето внимание в този момент на видеостената. Там вие ще видите и чуете обращение на евродепутата Мария Габриел в подкрепа на Георги Икономов и нашите кандидати. Уважаеми господин Икономов, скъпи приятели, кандидати за общински съветници и кметове на населени места от ГЕРБ, приветствам ви от Европейския парламент в Брюксел. И повярвайте ми, искрено съжалявам, че не съм днес сред вас. Причината е, че стартира Европейската седмица на пчелата, която тази година организирам аз като председател на работната група по пчеларство в Европарламента. Но в мислите и сърцето си съм с вас. С теб, Георги Икономов, който 4 години като кмет не щадиш време, енергия и усилия да бъдеш близо до гражданите на община Банско и да извисяваш Банско на висотата на най-популярните зимни курорти, не само в Европа, но и в света. Няма политическа група в Европейския парламент, която да не знае вече за Банско. Градът е емблема на България. Градът е модел за интелигентно управление, за устойчиво развитие, за съхранени ценности.
Ти, Георги, доказа, че когато местната власт и гражданите са обединени, когато усилията са насочени за динамичен напредък, резултатите са видими. Днес въздействието на Банско, географското му положение и будните граждани го превръщат в един модерен и проспериращ европейски град. Скъпи жители на Банско, искам да ви кажа, че усилията и мотивацията на Георги Икономов да бъде успешен кмет в името на своите съграждани са оценени и на европейско ниво. Той е разпознаваем като председател на управителния съвет на Българската асоциация за развитие на планинските общини, като кмет на годината за съхранени ценности, като човек, който преодолява успешно предизвикателствата по пътя за отстояването на Банско в списъка на най-динамично развиващите се и предпочитани туристически дестинации в Европа. Георги Икономов има подкрепата и на най-голямата политическа група в Европейския парламент и най-силната партия на европейско ниво – Европейската народна партия. Искам да подчертая, че оценката на европейските лидери не идва даром. Тя трябва да се заслужи. Ето защо високата оценка на работата на Георги Икономов на европейско ниво е сигурен атестат и много силно послание за неговите сили, идеи и упоритост. Убедена съм, че отборът на ГЕРБ за община Банско, воден от Георги Икономов, ще бъде онзи мощен двигател, който ще поддържа престижа и авторитета на града и ще работи Банско да продължава да се развива стабилно и дълготрайно. В последните 4 години всички вие, жителите на Банско и местната власт, доказахте, че когато се работи с ясна визия за бъдещето, когато екипът е уверен в своите сили и възможности, успехът идва. Обичам Банско и така ще бъде. И заради Георги Икономов. С голямо удоволствие съм работила с господин Икономов и неговият екип. Заедно сме показали на Европа, че Банско може и може. Подкрепям Георги Икономов безрезервно. Но за да продължат видимите резултати за Банско, имаме нужда и от подкрепата на всички вас. Будните, борбените, смелите банскалии. Подкрепяйки Георги Икономов и кандидатите на ГЕРБ за общински съветници и кметове на населени места. Подкрепяте по-доброто бъдеще, по-устойчивото развитие, повече инвестиции, повече работни места, по-добро бъдеще за децата ни. Бъдете здрави и смели. Благодаря на всички и на добър час! Постъпил е поздравителен адрес от Даниела Савеклиева, народен представител и областен координатор на ГЕРБ. Скъпи приятели, да пожелаеш успех на такъв силен отбор като вашия е истинско удоволствие. Използвам случая, за да направя едно мое лично признание. Винаги, когато е било трудно, аз знаех, че мога да разчитам на вас. Знаех, че мога да разчитам на Георги Икономов, един от най-успешните кметове в България. Той избра нелекия, но единствено правилен път за възстановяване на община Банско, без да имитира като другите преди него, а от основи, от корен. Това трябва и ще бъде оценено на 25 октомври. Не тези преди него, а именно той, заедно с вас, започна да връща красотата на общината. Стъпка по стъпка, опорито и без колебание. Това е Георги Икономов. Това е отборът на ГЕРБ. Без конкуренция, защото гради и върви напред, а резултатите са видими. Успех на 25 октомври, скъпи приятели. Ваша Даниела Савеклиева. Дами и господа, постъпили са поздравителни адреси от много колеги на Георги Икономов и организации на ГЕРБ от цялата страна. Постъпило е поздравление от господин Петър Петров, Български демократичен център, който не може да присъства тази вечер при нас по здравословни причини, но листата на БДЦ подкрепя безусловно господин Икономов. Дами и господа, нека посрещнем на сцената господин Ивайло Рухов, представител на автентичното дясно, което подкрепя кмета Георги Икономов.
Уважаема госпожо Цачева, уважаеми господин Икономов, уважаеми господин Миланов, уважаеми кандидати за общински съветници, уважаеми гости и приятели! В качеството си на заместник-председател на СДС Банско и водач на листата за общински съветници, имам честта да изразя подкрепата си за господин Георги Икономов за още един успешен кметски мандат в нашата община. СДС Банско пое по свой път на тези местни избори, оттегли се от реформаторския блок на местно ниво, защото там бяха издигнати хора, доказано адекватни към дясната идея. Затова ние, СДС Банско, взехме единодушното решение да подкрепим господин Икономов, човек, който винаги е бил изразител на десните и демократични идеи в нашата община и вярвам, че ще ги защитава и за напред. Ние регистрирахме собствена листа за общински съветници СДС Синьо единство. Бъдещите съветници от нашата листа ще работят заедно с съветниците на ГЕРБ. Защото в Банско трябва да има дясно мнозинство в общинския съвет, за да може общината да продължава да се развива и управлява мъдро и достойно. Вярвам в победата на 25 октомври господин Георги Икономов и пожелавам успех на двете десни листи. Тази на ГЕРБ и тази на СДС с листата на Синьо единство. Искам да допълня, като пожелая на господин Икономов здраве и благоденствие през предстоящата борба и да го допълня за това, че когато спомена всичките успехи, пропусна и много важен. Той направи новия поглед към дясното в Банско, за което искрено благодаря и заради което се надявам на бъдещи успех. На добър път! Победа! Има думата още един наш скъп гост. Това е господин Борислав Миланов, депутат от Реформаторския блок, заместник-председател на парламентарната група на Реформаторския блок, заместник главен секретар на Съюза на демократичните сили. Благодаря ви. Уважаема госпожо Цачева, уважаеми господин Икономов, уважаеми граждани на град Банско, приятели на ГЕРБ и на СДС, имам честта, удоволствието и задължението от името на националното ръководство на СДС, народните представители от партията и лично от мое име да изразя пълната подкрепа за новия успешен мандат на господин Икономов за кмет на община Банско. Пожелавам успех на кандидатите за общински съветници от листите на ГЕРБ и СДС, за да можем заедно да реализираме успешно дясно мнозинство в община Банско. Благодаря ви. Дами и господа, и за да е ясно, че господин Икономов е подкрепен от всички спектри на политическия живот в нашата община, давам думата на господин Емил Кушлев, водач на листата на АБВ. Добър вечер на всички. Уважаема госпожа председател на Народното събрание, господа депутати и гости, драги съграждани. Тук съм тази вечер пред вас в качеството си на председател на общинската структура на политическа партия АБВ да изразя подкрепата за господин Георги Икономов като кандидат за кмет, а именно декларация за подкрепа. Днес, 25 септември 2015 година, Общинската организация на политическа партия АБВ град Банско, след уведомяване и съгласуване с Националния предизборен щаб на политическа партия АБВ и воден от принципите за честен и демократичен изборен процес, изразява следната позиция.
Декларира подкрепата за господин Георги Икономов, кандидат за кмет на община Банско в изборите за общински съветници и кметове на 25 октомври 2015 година. Господин Икономов е доказал своите нравствени и професионални качества в работата си и сред обществото. Считаме, че той е носител на нов подход в политиката. Неговата платформа и идеи за управление на община Банско съвпадат с идеите и принципите на политическа партия АБВ за алтернативни политики. Георги Икономов доказа през изминалия мандат, че общината може да се ръководи по един нов модел, който осигурява устойчиво и динамично развитие. Той получава нашата подкрепа, за да продължи започнатото в интерес на гражданите. Политическа партия АБВ ще участва в изборите за общински съветници и кметове с листа за кандидати за общински съветници и няма да издига партиен кандидат за кмет на общината. 25 септември председател на общинската организация на политическа партия АБВ Емил Кушлев. Искам да отправя едно пожелание към господин Икономов и всички нас, да имаме една чиста, успешна и креативна кампания, в която да има много енергичност, много разум и да бъде просперитета в общината. Успех на всички! Благодаря на всички, които ме подкрепиха тази вечер. Най-вече благодаря на госпожа Цачева за прекрасните думи, които каза за мен и за всички нас. Благодаря на подкрепящите партии, защото те оказват една много важна и ценна подкрепа на тези избори. И аз им гарантирам, че те няма да се излъжат в своето решение. Напротив, ще имаме една толерантна, една градивна и много толерантна кампания. Извинете, но се притеснявам. Благодаря на хората, които са зад мен, защото с тях съм от години и сме доказали, че сме един добре организиран и работещ екип. Но най-вече благодаря на вас, всички в тази зала и извън тази зала, за това, че днес дойдохте и ме подкрепихте. Разчитам на вашата подкрепа през целия месец, през цялата предизборна кампания, но най-много разчитам вие всички, вашите приятели, вашите семейства, еднозначно и ясно да дадете за нас и за мен подкрепата си на 25 октомври с бюлетина номер 11 за победата. Да изпратим още веднъж аплодисменти. Отборът на победителите, воден от Георги Икономов. Какво би било Банско без любимите ни самодейци от читалище Никола Вапцаров? Никой не може да си представи Банско без прекрасните, талантливи хора, събрани под покрива на този хубав дом. Господин Икономов, от тяхно име ви моля винаги да ги подкрепяте и те винаги ще бъдат с вас. И така, уважаеми дами и господа, започва спектакълът на самодейците от читалище Никола Вапцаров. Go
Светле, Цвето войводо, била е Цвета войвода на 70 дружина, 77. Седмина и са роднина, уния нищо не и са. На дружина се не свиди да име мома войвода. Цвета им вели говори. Дружино, верна, собрана, да оти ви се не свиди да ви е мома войвода. Да турим пръстен на бука, та че се ред поредим редме. Та който фърле, да удри пръстено, той, че ни е войвода. Та турили пръстен на бука, та се ред по редом редили. Та ред по редом фърлели, та никой пръстено не удрил. Най-отзади Цвета фърлела и си пръстено удрила. На дружина още се не свиди да име мома войвода. Цвета им кротко дума. Дружино, ай да чидем в селото, че месим бело богаче, че турим жъта жътица, че разломим бело богаче, който найде жътица, той, че ни е войвода. Та отишли в селото, та месили бело богаче, та турили жъта жътица, та се ред по редом редили, та жътицата не нашли. Най-отзади Цвета сломила и жътицата нашла. Цвето е Цвето, люта войводо! Ay,
мъчиме, след той си върви. Мечта за мене, за твоите обятия, за теб тишината, сърце ми твърде. След кой си върви, мечта за мене, за твоите обятия, за теб тишината, сърце ми топти, оле!
на тези изключителни изпълнители за вдъхновението, с което ни поднесоха този прекрасен спектакъл. Останете по местата си, защото здравото народно веселие в чест на кампанията на ГЕРБ продължава. Нека да посрещнем прекрасните момичета, сестри Филатови, родени от майка Банска Лийка. на най-красивия град, сърцето на Пирина, Банско! Добър вечер и от мен!
За нас е истинска чест и голяма радост да пеем за вас тази вечер. Искаме да пожелаем на господин Икономов и на целия му екип успех на изборната кампания. Следва песен за Банско! За светлото бъдеще на Банско, бюлетина номер 11. Сега ще спеем за вас една позната песен
с която се представихме преди доста години на фестивала Пиринпол. Тя се нарича "Два се рода сродяват", една страхотна авторска песен, която, между другото, текста на тази песен е направен специално за нашата майка, която се ожени от другата страна на Пирина. И сега следва "Два се рода сродяват" в новата си версия, специално за всички вас тази вечер за първи път.
Сега ще изпеем за вас още една нова песен. Тя е една емблема на Македония и се нарича "Море Сокол пие вода на Вардаро". Ще помагате ли заедно да пеем тази песен? Айде, музика!
с една страхотна песен. А преводеничаре, ваш приятеле, море моите очи твои нека вида, сумели го житото. Море моите очи твои нека вида, сумели го житото. А преводеничаре, специално за всички вас, дарени! Обичаме ви! Винаги ни е много драго, когато сме сред вас! Тази вечер. Това за нас значи много. Сега следва една много нова песен, чисто нова. Точно преди 2 седмици сме записали и ще изпеем за първи път отново пред вас тази вечер. Тя се нарича "Камъни се върват по нашите гърмиди". Отново с много настроение за всички вас тази вечер. Thank you.
книги. Ох, леко, леко гори по-дъщени книги. Дълна и да мила мамо, да му отворя. Дълна и да мила мамо, да му отворя. Ох, леко, леко гори, да му отворя. Ох, леко, леко гори, да му е доливе. Сега ще изпеем последната си песен за тази вечер и тя се нарича "Руси, коси, мома имаш". Специален поздрав за всички присъстващи тази вечер. Благодарим ви, че сте тук, скъпи приятели! Айде сега заедно! Айде тук за финал, за Банско! Ulice
качеството на избора, който правим, отговаря на качеството на живот, който искаме да водим. За още по-добрите времена на Банско и общината с номер 11 в интегралните бюлетини. Виждаме.